Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Код Фешън. Тази вечер празнуваме рожден ден, 7 години на върха, дамски клуб, бизнес на високи токчета. Останете и вижте най-интересното. Пред камерата на Код Фешън вече Ива Владимирова, главната виновница да сме тук тази вечер. Ива, здравей, честит празник, как се чувстваш? Здравей, много щастлива като на празник, разбира се. Още повече, че сега празнуваме 7 години, а когато основахме този клуб, нали, човек тръгва се с някакви положителни амбиции, но си казва, айде, една, две, три, пет, а ето че вече 7, пожелавам си още 10 пъти по 7 да може да празнуваме и клубът продължава да се развива. 7 е доста късметлийско число. И моето число, защото аз съм родена на 7 октомври. Всъщност вчера беше и моят рожден ден. Празнуваме двоен празник. Би ли ни казала какво се промени за дамски клуб бизнес на високи токчета през последните 7 години? Пораснахме, това е ясно. Пораснахме на години, пораснахме и на брой дами, членуващи в нашата организация. Самите дами като че ли се смени цялата същност. Другото, което е, че младите дами в бизнеса много се развиха. Когато преди 2 години Мона Карагьозова ги пое, просто изригнаха и благодарение на тях обаче ние се развихме, защото когато има млада, свежа кръв и ние сме въодушевени и така повече с ентусиазъм, т.е. има младост в нашия клуб вече. И последен въпрос, какво искаш да пожелаеш на себе си и разбира се на клуба? На себе си първо си пожелавам здраве и да стана баба, моля се на двете мои дъщери, по-скоро да ме направят баба. На клуба много бизнес успехи на дамите, защото дамите са от бизнеса при нас, а на тези, които все още не са намерили своето поприще към бизнеса и те първа се, нали, лутат и търсят своя път, да се присъединят към нас, защото заедно с нас, ръка за ръка, ние ще ги поведем и ще им помогнем да реализират своите мечти. We'll be right back.